Ето го и началото на срещата, да си пожелаем. Вълнуващи дори повече от 90 минути днес. Талис надвойно с Пищевич. Топката стига до Бирсен Карагерен. Плюс него спринтира Талис. Той ще може да навлезе в наказателното поле и дори да шутира. Успява да парира Мартин Величков. Един от честимата футболисти в FBET Лига, които нямат пропусната минута от началото на сезона. Иначе е добре разгърната атака от страна на гостите. Кога излязла топката? Пак таджикистанеца. Веднага бе скъсено разстоянието от Диди Спита. Тони Вутов успя да намери пролуката. И дори успява да задържи топката. Страни. Умар Баев. Видя спринта на Талис, но Георги Александров пресече. Мозес трудно може да бъде повален. Тук се засуети и се забави със своето подаване. Гисум с рискован пас към Мозес. Гостите отнемат. Талис. Карагрен. Може да се надиграва с Георги Александров. Хубаво си прибра топката и шутира. Ама как Мартин Величков да бъде затруднен. Директен обстрел. Топката тупна много коварно пред Мартин Величков, който парира. Ето го и подаването на близката града. Йоаким Карсел отбил. Диагонално центриране към наказателното поле. Удар директно от въздуха. Сега Петриньо може да стреля. Дали Мартин Величков тук не направи спасяване? Съдейки по жеста на съдията, отговора е не. И пак по-скоро на близката града. Нарушение срещу играч на Велико Търновци. Отделните единици, през които да проникнат нападателите на 1-1. После 3-1 за виолетовите, за да се стигне до онова 1-0 в Бистрица през есента. Тогава гол на Ивайло Чочев от Дуспа. Е, вече и двете осмици на отборите с жълти картони, тъй като такъв получи и Педриньо през първата част сега. Мартин Моран също е декориран. Тук настъпи Преян Даскалов. Доста болезнен момент за бранителя. Неволно от страна на панамеца. Това би трябвало да е негов пети картон, който означава, че той ще изтърпи наказание. Янко с гърди се опита да отклони към свой съотборник. Топката не стигна до Йоаким Карсело. Е достатъчно прецизен в дългия си пас Реан Даскалов. Бе задържан Неделко Пищевич, но играта не е спряна. Малко повече пространство пред Реан Даскалов. Пресрещнат веднага от трима.
Михаил Василев с движение към средата на терена. Не от най-високите централни бранители Келиан Гесо. Доста битка в средата през последните секунди. Топката вече е на фланга в краката на Крум Стоянов. Нямаше достатъчно скорост и острота в стремежа му да намери Николай Янков. Сега гостите са с топката Талис. Много съобразително към Педрино. Топката във вратата. 1 на 0 за ЦСКА 1948. Педрино е един от футболистите, които през първата част създаваха най-много опасности пред вратата на домакините. Сега успява да превземе Великотърновската крепост. Но и този жест е красноречив. Той вероятно няма да може да продължи своето участие. Изпитал е болка. Средно по 8 удара на матч отправят виолетовите. 3 от тях точно. Талис. Видим дали сега това попадение, което успява да отключи противниковата отбрана, няма да даде повече самочувствие на гостите. Твърдо влизане е срещу футболист на гостите от страна на Георгия Александров. Симеон Василев изчисти в тъч, което не се хареса особено на Николай Панайотов. Сега доста грубо влезе футболист с номер 23 в краката на Талис. Още едно предупреждение. Трима футболисти са край тъч линията. Дори четирима. Това са Горка Лаурачея, Ловре Кнежевич, Иван Василев и Жан-Марк Тибое. Заменените са Моузес, Мартин Моран. Все играчи с жълт картон. Ивайло Димитров също така. Да видим кой ще бъде последния. Това е Крум Стоянов. Да видим и по какъв начин ще се подредят сега великотърновци. Меко подаване към Хосе Карлос Ван Ранкин, който елиминира Симеон Василев. Много важното бе помощта и на Радослав Кирилов. Ручея. Ще да намери Николай Янков. Той е в наказателното поле. Елиминира един съперник. После стреля с левия крак. Бурни претенции, че трябва да има го в удар. Не особено лесно да се прецени конкретно от това повторение. Това, което е сигурно, че това бе първия шут за домакините в днешния матч. Тук доста твърдо влизане от страна на Антонио Вутов. 13 на 10 е съотношението. Пищевич. Сердюк. Господар на ситуацията бе Георги Александров, не остави никакъв шанс на украинеца. Много се забави Лоречея. Сега много добра възможност за червените. Числено предимство. Та
Талис реши да стреля, което бе неправилното решение, смея да твърдя. Дълъг пас надясно към Ван Ранкин. Хубаво първо докосване. Мексиканеца влиза навътре. Топката ще достигне до Тибое. Французина се показа вече като доста ефирен и уверен при ситуация 1 на 1. Ван Ранкин, дали пък няма да стреля? Не, пуска тънък пас на наказателното поле. Тобой подаването. Кнежевич. Нарушение срещу него. Ето един отличен шанс. Решението е за Дуспа. Дори не бе извикан на on-field review. Фактическо решение, така че нещо, което само се потвърждава и от това повторение. Получава важна помощ Васим Релхатип от видеоасистент арбитрите Красен Георгиев и Светослав Стойчев. Е, в крайна сметка Етър ще може да посегне към точките. Част от пътя е извървян, но не всичкия. Иван Василев ще има огромната отговорност да реализира този 11-метров наказателен удар, а в същото време Даниел Нумов, един от най-добрите български вратари, може да спаси гостите. Да видим дали първият точен удар за Етър няма да се превърне и в гол. Точно така, 1-1. Подаването от Сачо, добро удар към вратата. Етър някак оцелява тук. Емил Виячки. Топката не бе в игра и заради дуспата. Това обаче е край. Васим Релхатип дава последен съдийски сигнал. Равенство 1-1 между Етър и ЦСКА 1948.